Венеция на 3/4 ушла под воду. Это результат сильнейшего за последний полвека наводнения. В городе объявили чрезвычайное положение. Закрыты школы и государственные учреждения. Остановили свою работу уличные кафе. Площадь Сан-Марко, которая обычно наводнена туристами, сейчас покрыта почти метровым слоем воды. Люди передвигаются по городу в высоких резиновых сапогах. Пострадали и другие регионы Италии. В Тоскане наводнение разрушило 50 домов, эвакуировано более 200 человек. Синоптики опасаются, если дожди продолжатся, вода дойдет и до центра Италии, Рима. Жертви взеха бурите и поройната дъждова в северната и централната част на Италия. Причинени са наводнения и свлачища, реки излязоха от бреговете си. В Рим се готвят за евентуално опасно повишение на нивото на Тибър. Областите Тоскана и Умбрия пострадаха най-сериозно от стихията, развихрила се през изминалата нощ. Тя взе 4 жертви в Тоскана. 3 от загиналите са служители на електрическата компания Енел. Техният автомобил пропаднал заедно с мост при град Гросето. Възрастен мъж бил отнесен с колата му от придошла река в същия район. Хиляди хора са били евакуирани през нощта. Много пътища и железопътни линии в Тоскана са затворени. Властите в областта повикаха на помощ армията. Други части на Италия също пострадаха от пороите, започнали още в събота. Венеция още е под вода, но не издълбочина рекордните 150 см, както в неделя. Покачва се и нивото на река Тибър в Рим. Не се очакват много страшни наводнения, но ние, рибарите и собствениците на лодки, имаме от какво да се тревожим. Ако реката прелее, наводнения може да има в някои по-ниски райони в покрайнините на италианската столица. Центърът и няма да пострада заради надеждно укрепените брегове. Добрата новина е, че валежите в цялата страна намаляват и състоянието на тревога на редица места до края на деня. Перші жертви повені в Італії. В центральній області Тоскані знайшли тіла 4 загиблих. Одного чоловіка забрала хвиля, коли він їхав на автомобілі морським узбережжям. Інші проїжджали на авто через річку, коли раптом під ними обвалився міст. Повені та зсуви ґрунту тривають в Італії з минулої суботи. Вода зруйнувала автомобільні шляхи, мости, залізничні колії, будинки. Тисячі людей залишилися без електроенергії. Тільки сьогодні опади почали стихати. Рівень води падає в усіх підтоплених районах, але поки що евакуйовані жителі не можуть повернутися додому.